Винаги си нося бомбони за внуците. Не мога да ги намеря. Добре, жена ми ще донесе, когато дойде. Ти ли си Изев? Да, Може ли да отворя писмото? да. О, ти си богаташ. Какво? Какво е това? Кой е Макс? Макс ли? Не знам. Слушай, дали би могла да ми прочетеш писмото на глас? Зев, има някои мъчителни неща, за които трябва да знаеш. Първо, Рут почина. Имаше рак. Тя те обичаше и в смъртния й час ти беше до нея и я държа за ръката. Второ, имаш деменция. В последно време започна да забравяш много неща. Това е нормално. Старците постоянно забравят. Да. Ние двамата имаме сходно минало. И двамата бяхме в Аушвиц. Аушвиц и оцеляхме. На лявата ти ръка има номер. Беше затворник 98814. Когато войната свърши, аз си обещах, че ще намеря този, който е отговорен за страданията ни. В сътрудничество с Симон Визентал помогнах да бъдат заловени много бивши нацисти по целия свят. Какво е нацисти? Нацисти? Това са лоши хора. Да го направиш, щом Рут си отиде. Обеща на мен, обеща и на Рут. Справи се много добре. Благодаря. Коя е Рут? Моята жена. Мислех, че ще ми донесе бомбони. Излиза, че няма. Извинете, трябва да отида до Holiday Inn Express на булевард Тахо, номер 3961. Саут Лейк е на повече от час път. Аз имам пари. Качвайте се. В Тахо? Разбираш ли какво си длъжен да направиш? Остана само един. Да, всичко разбирам. Ще направя каквото трябва. Добро утро. Добро утро, напускам хотела. Благодаря. Удари ли сте ръката си? Дреболия. Мога да я движа. Да. Добре, ще ви струва $106 и 20 цента. Мисля, че няма да ми стигнат парите за такси. Приемаме и кредитни карти. Да. Ето, благодаря. Винаги си нося бомбони за внуците. Не мога да ги намеря. Добре, жена ми ще донесе, когато дойде. Ти ли си Изев? Да, Може ли да отворя писмото? да. О, ти си богаташ. Какво? Какво е това? Кой е Макс? Макс ли? Не знам.
Слушай, дали би могла да ми прочетеш писмото на глас? Зев, има някои мъчителни неща, за които трябва да знаеш. Първо, Рут почина. Имаше рак. Тя те обичаше и в смъртния й час ти беше до нея и я държа за ръката. Второ, имаш деменция. В последно време започна да забравяш много неща. Това е нормално. Старците постоянно забравят. Да. Ние двамата имаме сходно минало. И двамата бяхме в Аушвиц. Аушвиц и оцеляхме. На лявата ти ръка има номер. Беше затворник 98814. Когато войната свърши, аз си обещах, че ще намеря този, който е отговорен за страданията ни. В сътрудничество с Симон Визентал помогнах да бъдат заловени много бивши нацисти по целия свят. Какво е нацисти? Нацисти? Това са лоши хора. Да го направиш, щом Рут си отиде. Обеща на мен, обеща и на Рут. Справи се много добре. Благодаря. Коя е Рут? Моята жена. Мислех, че ще ми донесе бомбони. Излиза, че няма. Извинете, трябва да отида до Holiday Inn Express на булевард Тахо номер 3961. Саут-Лейк е на повече от час път. Аз имам пари. Качвайте се. В Тахо? Разбираш ли какво си длъжен да направиш? Остана само един. Да, всичко разбирам. Ще направя каквото трябва. Добро утро. Добро утро, напускам хотела. Благодаря. Удари ли сте ръката си? Дреболия. Мога да я движа. Да. Добре, ще ви струва $106.20. Мисля, че няма да ми стигнат парите за такси. Приемаме и кредитни карти. Да. Ето, благодаря.